Това е регион на кафеви мечки. Завой след завой, така се изглежда, сякаш няма край. Не знам докъде ще може да стигнем. Не знам дали ще успея да открия извора. Ако има още такива баири, не знам колко ще мога да продължа. Едно уникално създание. Третата цел е да оцелеем. Случвало ли се понякога да гледате една голяма река и да се чудите откъде извира? Къде е началото? И аз не съм се чудил. Ама днес това ще ни е похода. Не е много голяма реката. То не е река. То е по-скоро едно малко поточе. Ще му намерим извора, източника на вода. Имаме около 6 часа светлина. Приготвил съм си няколко провизии, но със сигурност не искам да оставам днес вечерта, защото не съм без палатка съм, имам хамак. По-късно ще ви покажа моята екипировка. Сега нека да действаме. Този участък съм го кръстил падналите дървета, понеже имам паднали дървета. Пътя ми е горе-долу познат, няколко пъти сме минавали така по тази рекичка, но не сме намирали, никога не сме стигали до края, до самия извор. Имам горе-долу някаква представа къде може да се намира. Пътя ни е около 3 часа в едната посока, имаме и 2-3 часа връщане. Дано успеем да стигнем преди свечеряване. Да обобщим целите ни за днескашното приключение. Първата ни цел ще е да открием извора на това малко поточе. Втората цел е да се приберем преди стъмване и третата цел е да оцелеем. Вижте какво открих. За първи път виждам такава червена гъба. Ярко червена. Напишете долу в коментарите какъв вид е. Напред ни чакат доста препятствия. Вече вървим около час и половина. В принцип с стимането става малко по-бавно. Тук напред има една пейка с скамейки. До това е мястото, където съм стигал. По-нататък не сме ходили. Само 4% от вас, които гледат, сте се абонирали. Леснете долу към банката, абонирайте се. Така подкрепяте много канала. Хапнах и тегляме. Бляках се, понеже стана доста хладно. Веднъж. Имаме доста път още. Трябва да увеличим темпото. Качих се отгоре на пътека, която минава успоредно на реката. Качих се, защото времето напредва и не знам дали ще успея да открия извора.
главната ми цел за този ден. Айде. Добавка към Теодоров. Това, което гледахте току-що, беше зад кадър на един предстоящ клип, който нямам търпение да го видите. Следете канала. Мисля, че се получава доста интересен, но ще е може би след няколко месеца. До тук е място, където съм стигал. По-надалеч не съм ходил. Сега ще ви покажа да видите каква красота е. Долу реката. Току-що качихме този баер на камера. Не изглежда много стръмно, но всъщност е доста стръмно. Доста се поизмрихме. Ако има още такива баери, не знам колко ще мога да продължа. Продължаваме пътеката. Доста по-насоко сме от самата река. Не знам долу дали ще подляжда се върви, но пътеката доста по-лесно и напредваме. Пътя ни отведе отново долу до реката. За сега изглежда доста проходим. Тук намерих бяха бели. Това е река Соколица. Никъде в интернет нямаше нейното име. В Google Maps също не е написано. Явно се знае само от местните хора, които са тук. Изглежда така доста необитаема. Може би от доста години никой не е минавал от тук. Природата тук е уникална. Единственото нещо, което ме притеснява е, че това е регион на кафеви мечки. Дано не срещам някоя по пътя ни. Тук реката прави пореден завой. Завой след завой. Реката изглежда сякаш няма край. Не знам докъде ще може да стигнем. Стигнахме до място, където реката се разделя на две. Мисля да продължим по тази пътека, защото това поточе е по-малко. Мисля да се оставя раницата, понеже имаме още не знам колко път и не знам дали ще да стигнем на време. Още едно място, на което се събират двете реки в една. Продължаваме да хващаме лявата част. Тук вече добихме и обхват. Защото ако стане не мога да се обая на никой. Пак казвам, когато сте в гората, много внимавайте. В никакъв случай не излизайте в територия, в която има мечки. В България просто голяма част от планините има мечки, така че не ви съветвам. Защото е много опасно и трябва да се подценява. Мисля, че наближаваме. На картите е излезна, че имаме още около 200 метра път. Може би сме близко. Реката пак се разтваря на ден. Надолу се събира, така че не е значение. Доста промени растителността. Доста мъхено. Тук реката за трети път се разкланя. Продължаваме да държим в ляво. Едно уникално създание. Дъждовник. Това е. Трябва много да се внимава. Тук водата доста намаля, може би някъде тук е извора. Намеря го. Не знам защо очаквах нещо по-грандиозно, но това е. Ей там тази малка дупчица, виждате ли? Успяхме да намерим откъде извира реката. Имаме около 3 часа дневна светлина, така че ще се приберем на време и по светло. Следвайте ме в Instagram Теодор Димитров, накрая с W. Абонирайте се за канала и до нови срещи. Чао! Случвало ли?